Здравейте! В това кратко видео ще ви разкажа за изумителната способност на детския мозък да се свързва със света. Ще се опра на идеите от книгата на Лиза Барет «7,5 урока за мозъка». В този разказ ще научим как средата, в която расте едно дете, буквално оформя неговия мозък и съдбата му. Още от раждането си, мозъкът на бебето е като глина, чувствителен към всяка стимулация. Барет описва два ключови процеса – укрепване и окастряне на неговите връзки. Връзките, които се използват често, се засилват. Онези, които не се ползват, изчезват. Например, ако родителите внимателно откликват на нуждите на детето, то се научава да се саморегулира, а ако не, развива хаотични модели на функциониране. Същото важи и за вниманието, за възприятията и за езика. Мозъка се развива в контекст, а този контекст, това сме ние, възрастните. Барет ни разказва за деца, отглеждани в румънски сиропиталища, без достатъчно грижа и стимул. А резултатът – нарушено развитие, по-нисък интелект, емоционални и социални затруднения. Бедността също е токсична за мозъка. Тя не просто е липса на пари, а липса на сигурност, подкрепа и стимули. Това създава порочен кръг между поколенията. И най-важното, всичко това може да се предаде културно. Повтаряме модели, които не осъзнаваме и които често вредят. Нека в заключение запомним. Мозъкът не е завършен при раждането. Той се изгражда с помощта на любов, внимание и взаимодействие. Ако искате здрави, емоционално стабилни и способни деца, трябва да започнем от средата, в която те растат. Нашите действия днес създават мозъците на утрешния свят. Благодаря ви, нека се замислим.